Здравейте, приятели на FT Motorsports, аз съм Жоро и днес ще поговорим за един пистов автомобил и проект, който ще съберем така с течение с времето. Надявам се да стане интересен. Снимам BMW-то. Автомобилът ще се подготвя за писта. Той е F82. На същата база се подготвя и F80 и F87. И трите модела разполагат с S55 двигател, като това е апгрейдната версия на M55 двигател. При S55 двигателя има отдолу допълнителна маслена помпа, която спомага двигателя при завой, при по-големи странични ускорения, съответно да му има хубаво мазане и съответно едната маслена помпа вкарва маслото, което е останало отгоре свободно, изтегля го от двете турбини и го вкарва в основния картер, където основната маслена помпа качва маслото нагоре и мажи двигателя. Тези двигатели, както всички знаем, се карат на пълната газ доста често. Това налага по-често периодично обслужване на биелни основни лагери, като нашата идея за пистовия двигател, за да бъде надежден, това нещо задължително се сменя на 50-60 хиляди км. В нашия случай ще бъде обслужен целият двигател от към основни биелни лагери, ще бъде усилен и кран хъба, който, както всички знаем, е така слаба част при повишаване на мощността, особено над 600 конски сили. Другото нещо, което трябва да се провери, когато колата се ползва за писта, е маховика в какво състояние и при по-големи хлабини задължително се сменя, тъй като ще бъде подложен на доста натоварване от въртящия момент, който мотора ще бъде доста по-голям от фабричния. Нещо, което трябва да се подготви и да е надежно, също са самите вириги и цялото ангренажно зацепване трябва да бъде сменено, за да може да има един период, в който да бъде безпроблемно експлоатирането на пистата. Друга основна точка, която съм си отбелязал, че трябва да спомена, е слагането на малко по-големи инжектори. Слагат се Euro 5 инжектори, което е важно, тъй като нашия двигател ще бъде оборудван с Turbo Systems. Задължителното там, че трябва да сменят ръкавите, които са на входовете на турбини, тъй като оригиналните ръкави са в I42 на входа, трябва да сложат доста по-големи ръкави, които са билет ръкави и са направени на CNC машина, за да могат да бъдат максимално проходни. Друга отправна точка, която съм си отбелязал, са съответно всичките уплътнения по двигателя трябва да бъдат реновирани, защото на пистата не може да се позволи човек да има разни течове на охладителни, течности на масла, което е задължително там да бъде надежно. Нещо, което трябва да се направи с двигателя е подмяната на интеркулера, чардж пайповете и J-пайпа, тъй като тези коли често имат проблеми с J-пайпа. Оригинално е пластмасов, чардж пайповете също са пластмасови и от високите температури и съответно високите натварвания често дефектират. Това нещо трябва да бъде подменено с алуминиево, с тунинг, за да има надежност на пистата. Най-важното е да се конфигурира, да се настрои електрониката, за да може да работи адекватно с всичките тези модификации. Ето тук ви оставям едно клипче, на което може да видите как настройваме M3 F80. Другото, за което ще поговорим, е за охлаждането на интеркулера. Понеже е воден интеркулер, отпред монтираме по-голям воден радиатор с допълнителен малък фидинен ръкав. Ще използваме кулер на Garrett, но ще използваме предни радиатори, които са за водния интеркулер на D88, които са с увеличен капацитет от 75% на охладителната течност. Другото много важно нещо за писта е охлаждането на маслото. Тук ще подобрим две неща. Едното е термостат, който ще бъде на по-ниска температура, и второто е ще използваме GT4 сплитер, който под него се създава вакуум, който изтегля малко повече въздух, кара да мине повече въздух през самия маслен интеркулер и така ще увеличим капацитета на охлаждане на маслото.
Другото нещо е GT4 сплитера. Има допълнителни отвори към спирачките. Предните спирачки ще бъдат AP Racing CP9668 като модел. Ще бъдат с намален диаметър, който е 374 мм с 34 дебелина. Намалянето на диаметъра на спирачките го правим поради причината, че ще използваме 18 цолови джанти, тъй като има най-много избор на състезателни гуми за тях. Задните спирачки ще бъдат фабричните, просто ще бъдат с състезателни накладки. Другото, за което ще говорим, е за окачването. Подбрали сме окачване на Nitron R3 модел, който е full coilover, което ще рече, че ще премахнем задната пружина от носача и ще остане върху самия амортисьор. Отзад ще монтираме стабилизиращи щанги, които са 26 мм. Също така отзад ще монтираме носачи, които можем да регулираме с по-голям диапазон, страничния наклон. Ще монтираме носачи, които пак произведахме сами, които може да се регулира сходимостта на задния мост по-адекватно. И ще направим носачи, с които допълнително може да се постигне и по-голям страничен наклон горни, тъй като отдолу ще разработим ексцентрична втулка, с която ще можем да повишим страничния наклон. За предното окачване имаме планове, които ще сложим носачи, с които ще можем допълнително също да увеличим страничния наклон, освен кембър плейтовете, които са на нитроните. Отпред ще се монтира 30 мм стабилизираща щанга. По задния мост имаме работа с диференциала. Трябва да сложим опорна точка, допълнителна на самия диференциал, тъй като фабрично е направено в една опорна точка диференциала отзад да седи. Ще го направим за две опорни точки, тъй като въртящия момент ще е доста по-голям от фабричния и съответно ще се наложи да подпрем диференциала да е по-стабилен и по-лесно да поема въртящия момент, да няма тресене в дифа. Ще поговорим и за аерото. Това, което сме планували за колата, първото ще сложим GT4 сплитер, както споменах преди малко. Ще сложим канарди от страни на предната броня, с които да изсмукваме горещия въздух от спирачките, съответно и малка част от пода ще засмукваме. Това нещо ще даде по-голям даунфорс. И третото нещо, ще сложим отзад голямо крило, което за момента планираме да бъде 1,80-1,90 като широчина, но това нещо вече ще го уточним финално, тъй като в зависимост от поведението на колата ще определим и ще разберем точно какъв натиск ни трябва на задницата. След като тестваме автомобила, ще преценим точно колко да бъде широко крилото отзад. Допълнителни неща, които не споменахме в цялия епизод, са, ще се настройва кутията, като тя е 7-степенна DKG с 2 съединителя. Трябва да направим Stage 4 на скоростната кутия. Ще калибрираме хидравликата да бъде малко по-тежка, тъй като за да имаш по-добра обратна връзка от волана, трябва да се намали работата на хидравликата. Също се прави настройка на диференциала да бъде малко по-агресивен, като се слага GTS настройка също на него. И финалното, за което ще поговорим, е за интериора. Избрали сме две седалки на Sparco за по-голяма стабилност и усет към колата. Два колана, които ще помогнат да седим стабилно в седалките. И не забравяйте да ни пишете в коментарите какво точно искате да видите и да изкоментираме заедно, ако трябва, както ни следвайте тук в YouTube, социалните мрежи Facebook, Instagram, TikTok, за да видите още от интересните ни проекти и задачи, които сме решили да сътворим.